Стига го гледа. Топка гледа. Бауя! Айде, айде, играем! Играем! Играем!
Şimdi birinci gol geldi değil mi? Саша, смело! Тони, вставай! Yes, man.
Трябва да се преберем и се разберем. Аз мога да ти Илия, махни тая лента, че с нея не се върви. Махни я. Искам да играеш по-сериозно. Селена, излез от игрището. Махай! Няма тука, казах ти, в колата им лъкни, бе. Thank you.
си. Знаеш по-добре. Ох! Айде, Саша, срещай нещо, прави бе! Зависи нещо. Играем! На бедача! Ну,
Бъркай! Брауники! Чакай се, кой искате? Тя го звали. Смула? Не сега. Смула те. Зем. Хващай. Не, верно, не е 6. Ей, бати. Илья, 2 минути. Yeah.
Thank you.